3 на 1, Пирин Разлог и Сливнишки герои спретнаха истинско голово шоу и завършиха 4 на 3. Оборище пък успя да спечели точка срещу един от, бих казал, фаворитите в групата, Витоша Бистрица. 1 на 1 в надвобоят в София продължават с добрите изяви футболистите на Оборище Панагюрище. Останалите двобои вече видяхте кадри от там. Допълнително нещо интересно, така да го кажем, за тима на Оборище, който споменахме, е, че се надяват вече да има, по-сериозни финансови ресурси тимът, защото общината е гласувала бюджет. Най-вероятно футболистите на Кириакос Георгиев ще започнат да взимат вече и заплати, разбира се. Всички в клуба се надяват на това. Виждаме какво е представянето им. Определено според мен, предвид условията, с които разполагат и ресурсът, с който разполагат, според мен на Оборище като че ли дори надскача себе си. Съгласен съм с теб, Кире, и защо не през следващата кампания, защото тази вече има доста отбори, които имат сериозни амбиции за влизане в професионалния футбол. защо не през следващата кампания Оборище да е един от основните такива фаворити? Виждаме какви резултати постигат, а през интересното е, че през тази седмица ще тренират само два пъти футболистите на Кириакос Георгиев, което определено не е тренировачен процес, който може така да го кажем, да вдигне още повече на резултатите на Оборище. Според мен при една по-добра финансова ситуация в клуба ще може много, така да го кажем, Оборище ще може наистина да се намеси в битката за първите места. Да, защото тук не става въпрос само на мускули, на чисто футболни качества. На футболистите им трябва известен вид мотивация, когато са сигурни в финансовото състояние на клуба. Това със сигурност ще повиши... Нека сега видим и една нова табличка, която сме подготвили за вас. Това са голмайсторите след този 26-ти кръг на Югозапад. Александър Александров, разбира се, обичайният заподозрян за Кюстендил, продължава да е на първо място. Петко Петков с 16 гола за рилски спортист, върви втори. Споменахме Оборище Панагюрище, капитанът на Оборище Панагюрище и Георги Нетов с 15 гола и една редица асистенции, буквално на неговото име. Цветомир Вачев от Витоша Бистрица с 14 и Живко Димитров, младата надежда на Беласица Петрич с по 14 попадения. Само на 20 години, знаеме, на Живко Димитров, а вече виждаме е основен голмайстор на лидера в Югозападната трета лига, на лидера в най-коравата от четирите групи. Виждаме и класирането. Беласица 6 точки пред Чавдар Етрополе и 7 пред Балкан Ботевград, 8 пред Витоша Бистрица, Кюстендил още 2 назад и Оборище още 2 точки. Тук спокойно може да отворим една скоба и да